Просто Пърмаков е Пърмаков, той е уникален музикант, всички го знаете като такъв страхотен сладкодумец, неустоим сваляк, знаят дамите. Не е ли това тук, вместо глупавка. И всъщност той просто изведнъж се оказа, че е ужасно талантливо пихи, някакси стана това благодарение на Фейсбук. Той може би е писал и преди, но никой не е знаел, освен жена му, която много често споменава и с която според мен е литературен герой. Не знам, не го познам че толкова добре. Когато започнаха да излизат тия текстове първо във Фейсбук, те направиха две неща. Започнаха да се случват, т.е. да излизат едновременно с случването им. Значи ние безнеяхме нощем до късно, когато той сиреше в Созопол и сутринта четяхме какво точно сме сътворили, някои с истинските си имена, други с артистични псевдоними, като граф Естерхази, който за жалост тук не присъства, може би е на лов някъде, или може би не знае къде е, той често е състояние, в което не знае къде е. И всички тия хора бяха абсолютно истински и тия неща са се случили, може би не точно така, може би аз не съм хвърлил кокали по парма, Марков, както пиша, може би съм хвърлил, не помня. Но ние просто не можехме да разберем сега какво се случва, нали, литература ли има, или живеем, или това е някаква реплика на репликата, краля ли сънувата първата, първата ли сънува краля, не можехме да разберем. И се получи някакъв страхотен джаз по този начин, докато се сътворяваше тази книга и изведнъж вече в том, че тя придобива някаква сериозност, придобива тежест и става страхотна книга. Много, много забавна, много смешна, много, много и много добре написана на всичкото отгоре. Сега, аз когато днеска пуснах във Фейсбук съобщение, че ще има такова събитие, написах Васил Пърмаков, аз и майор Блюхер. И веднага там многото хора казаха, разрешиха, че аз това съм аз. И аз почнах да обяснявам, че аз не съм аз, а е аз другия аз. И в крайна сметка, идвайки не сам, бях абсолютно объркан кой съм аз. Пък за майор Блюхер, кой въобще не знам, може би Пърмаков ще каже. Или няма да каже, не знам. Но този голям въпрос с аза винаги е стоял открит, той е много важен въпрос в литературата. Обаче героят Пърмаков, защото има често и герой тук на себе си, той няма проблем с аза. Аз, докато го четях, се сетих по-старите, тук може би помнят, които са се докосвали до Macintosh преди да стане толкова модерно сега, да има iPod, iMac и така нататък. Първите Macintosh, те имах един проблем, ако ги стартираш, който вътре има в опит от дискета, той изкарваше един въпрос и питаше кой съм аз. Защото получаваше време на шизофрения, защото щеше от паметта на дискетата и от собствения си диск и искаш да му кажеш кое е той. И тук за аз и майор Блюхер имахме абсолютно същия проблем, какъвто с Macintosh и Дъглас Адамс, който си пишеше книгите на Macintosh. Не знаем кой съм аз, продължавам да не знам кой съм аз. Книгата на Пърмаков доста ми помогна да разбера за себе си много неща, като горд потомък на българския народ. Има много хубави неща казани за българите, за този хубав народ.